Oh shit! Oh. Fizé, tu me prêtes? Fizé! Carvio! Fizé! Бате! Тво става? What the fuck? Какво изярвах току-що? Всичко е зелено! Купале! Дами и господа, здравейте и добре дошли в този епизод на Unturned. С мен са Noob Cleaver и Shadow Hicks. Та, момчета, какво играем днес? Каква е тая пикселизирана игрица тук? Не е пикселизирана, един пиксел няма. Освен окото му, освен окото му. Виж го. Да, да, виждата. И виждата. Между другото, абе, вярно, тя играта, тя няма пиксел. Тя не е пикселизирана. Как се кляка? Z и X. С X се кляка, с Z се ляга. Знаеш ли какъв фейл направихме? Да. Ти започна да говориш, аз пучнах. Пучнах записа около 5 секунди след като почна да говориш, така че има... И ние сме Shadow, X и Noob Cleaver. Така, айде да ходим на някъде. Okay. Ай в града или... Айде да убием про зомбитата или какво? Дай в града, дай в града. Ай в града, в града, в града. Всички сме с ножките. Не знам какво се случва в това. Игра, опа, лава лента. Къща, къде ще се тъпваме? Ами, аз не знам как се строи, нищо от Shadow, ти ще бъдеш нашия гайд. Дайте да намерим първо супермаркет да си купиме малко за ядене, защото... То няма да е точно купуване, ще е малко кражба. Е, тука пляво, нали? Ще си берем домат. Сега ще видиме. Тя, подгответе ножовете, абе, вие сте с по два ножа. Аз съм с чуки нож. Аз съм с чуки нож. What? Как под... Имаш едини... О, фастфуд, пичове! Влизайте! Леле зомби! Леле куче! Леле мале! Издасилват го! What the fuck, като куче ти се спусна? What? Е! Морков! Тия морковите, тия прости дурите не ги ще ги насадиме. Брат, взимаме кинтите! Мръдни се! Мръдни се, искам кинти. Не можеме. Fuck my life. Тук има корн, аз не мисля този корн да го отворете всичките шкафчета. Брат, прерави. Интересно. Всичко... Абе, о, кинти, брат! Интересно ми е тия кинти, за какво ще използваме. Пикъп Apple Juice, добре, аз пикъпнах всичко, как се отваря инвентара? Ай, не. С Джей, май. Е? С Джей. Не, с G, грешка, с G. О, добре, така. Томато. Искаш да те пласна? Опа! Искаш да те пласна? Опа! Не, как се хапа? Не, плес. Просто го вземаш в ръката и ядеш. Не знам как. Що схвърли гащите, гай? Нещо стане, не мога да сложа гащите. Нито го сложите. Така, чакайте, ножа ми е на 100%. Внимайте да не ги изхабите бързо. 99% радиация. Чакай малко, бе. 93 премен. Добре. Дайте да търсим меха. Тука някой си е изтресал дрехите и... What the fuck, две тениски. Да, това са моите. Дай ми тениска, дай ми една тениска, аз нямам, аз съм гол. Добре, има пред нас. Пред нас има опасност, която се измерва в три зомбите, които виждам. Чакай, сайдоме, само се облека. Така. Защо? Какво става? Клонираме си гаждите. Брат, какво става тук, аз не знам. Ааа, колко си черен! Маглен! Тихо, бе! Брат, това как да го фърля, бе? А това е пикъп. Добре. Вандал. Вандал. Чай са. Окей. Дайте да почваме с зомбитата. Аз предполагам да се заселиме близо до такова, дето има гориво да си направим. Внимайте, че PvP-то е включено. Да не се ръгнете един друг. Оу! Оу! Черно-бяло всичко. Кой умря? Физето загина. Физе! Добре, о, пиес, чай да му откраднем нещата. Аз кървя брутално. Окей. Добре, спам.
Аз ще му взема туи. Добре бе, аз момци, не мога... Момци, къде сте вие? А не, всъщност не съм много далеч. Бате, физето имал GPS, имал ебати нещата. Не знам дали... какво съм взимал, честно казвам. Аз ям леки царевици, аз кървя... Добре, защо продължа... Брата, ти дам бендейдж. Дай! Чакай, дръж. Ето, взимай. Превръзвай се. Слагай си дамските превръзки. Майко, мила, тук е зомби, а сорти просто. Моле, моле. Сорти, екрана ми, цвета на екрана ми доста супо прави, благодаря. Искаш ли още? Искаш ли още? Имам още. Ми, не, чакай, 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 чакай. Той аз имам, той аз имам. Ама защо ми иска common food? Чакай, бе. Той иска common food, бе. Бандич, ама аз искам, имам банда, бандаж. Защо? Как си роби? Добре, бе. Whip in your hands, drop craft seed. Oh, fuck. Добре. Давай да търсиме вода и храна, че аз вода се нуждая спешно. Внимавай как кръгаш, че PvP-то е включено. Тука... Компютри... А! Машина за вода! Искам вода, бе! Не работи! Брат, не работи! Направи тази обратна осмоза. Пръстах! Пръстнах бутилката с вода, what the fuck? Добре. Тука, искаш ли тука да се заселиме? Абе, може да се заселиме тука, то от тука има супер много неща, които мога да експлорваме в града, между другото. Добре, аз вече съм в Врачанско, видях табелата. Врачанско? Аз си чупих крака. А, те идват, а, те се пият. Ама това е Шадова, който го бие, бе. Аз викам две зомбита се бият, то това било Шадо. Аз скочих от стоя етаж и си чупи крака, найс. Оо, бакстап, мад... Фак. Аз ще да робя... Добре, аз съм под моста. Давай, а внимавайте, че има мутанти, да не ги срещате да ви изядат, защото са мега силни. Трябва да намерим аптека, задължително да имаме лекарства. Защото те са момци, ни нужни. Къде сте ви? Аз съм в пералните, бате. Аз съм в... Пералните. Не съм от града, да знаеш. Си от града? Еми, като не си от града. Такова. Брат, взех 10 долара. Съм от село. Взех 10 долара, аз вече съм бос тука, милионер. Не знам дали си милионер, само аз имам също 10 долара. Оу, се разпреварваме с тебе, кой ще бъде милионера. Fuck the police! Не! Не ми трябва вода, тук има механик. Къде си нуб? А, така. Трябва да намерим такива, за да си зареждаме гориво, бутилки. Да се надяваме, че ще намерим. Аз съм в кола, обаче не знам къде сте в града. Бензиностанцията, търси една висока сграда, една високата някаква кула. И поне мога си уредим. Ами, намираме си точка. А, той има и бекстап такова. О, има някакъв кукър. Дали мога му отворя главата? Наплюк си монитора, избърка в монитора. Ела тука е. Аз търся се още напитки. Брат, трябва ни супермаркет спешно. Отпалиха ми колата, вандали! Ала хокбар. А, ми така е при донатите, гледам го там, руши нещо. Не руши нищо, пикъпвам някакви неща и се опитвам да... Я да видим. Опитвам се да видя, да намеря нещо. И аз съм, брат. А, влязах в някаква кухня. Влязах в някаква кухня, добре. Добре. О, гъншоп! Уоу! Дали ще му оръжие? Или ти тука си ги ограбил? Намерих бухалка! Бухалка! Тука... Пичове! Господи, помилуй стана! Какво намери, бе? Чакай малко, защо умирам, фак, умирам 7%, а не кървя, добре. Жив е той. Добре, аз съм при кулата, точно на бензиностанцията. Кой е този? Easy game, easy life. Game, easy life. Кой е това, бе? Кой е? Имаме на трапник. Нищо, ще го прибавим. А, ти човек! Пих лепило! Наркоман!
Това си Easy Game, Easy Life, бе. Не знам, че ай сега ще го кипна. Абе, има някакъв с кола. Не, това съм аз. Това съм аз. Ако не знам как се киква... Оу! Шо! После. Чупи ме джамо, бе. О, брат, ако знаеш какво намерих. Опа. Паля колата, идим да ме няма. И так, къде си? Добре. Аз съм до гъншопа и ми е лошо на следващия. Ето те! Мале куче, внимавай, куче! Куче! Аааа! Чакай ме, Витан, не! Бич! Wait, wait, wait! Давай, газ! Яде ли? Пизе! Ще се липсваш! Къде? Чакай малко, чакай. Внимавай за горивото! Ще го пъгна като домат! Пише, бе! Какъв е тоя, бе? Не знам! Какъв е тоя кик, да бич? Чакай, как се киква? Съп да сторм! О! Ма премазан! Не знам как. Пъхна ма като домат! Ми така ги гази като ненормален! Леле, мале, откърти това! Чакай! Къде? Тук има някакъв шоп. Къде? Чакай се. Гази. Стой, слизам. Момент. Внимавай, горивото ни е на свършване, 3%. Брат, тука има оръжие, вземи го ако искаш. Чакайте са. Момент, чакайте да дадат на някакви crafting skills, нещо, information craft, ядви ме. Тук няма нищо, библиотека, глупости. Фак. Трябва да видим рецептите как бяха отново. Лък, пушка. Малко да видя. Джей. Кой си ти? Така. So, what the fuck? Има! Линей! О май гад! Да, има линейки между другото. О да. Джакпот. Брата, аз все още не съм намерил вода. Emergency Doctors, това означава най-накрая, че мога да си излекувам, защото екрана ми е сив. Получава душевен оргазъм. Не знам дали получава душевен оргазъм, с много ще получи. Как се таковаха, бе? Как беше това бързото използване? О, фак. Как се киква, бе? Не знам. Някакво от сървър, обаче не знам командите все още. Аз току-що го пуснах. Не, бе, не прави проблеми. Ами, не мисля, че... Или... По принцип сървъра е правят, нямам идея как е влязал. Рандъм човече. Може да е влязал през някой от нас. Всъщност, няма как да е влязал през някой от нас. Ма той е правят. Той е правят. Крипи. Не! За в училището. Качвай се! О, шит! Къде отиде, бе? Ти с другото ли си? Не. Добре, ми... Няма аз... Трябва ни нещо да се хилнеме. Чайте да погледна... Значи, освен лепило... и... ето ти... Бендейдж. Ето ти... Това тук храна ли беше? Мисля, че е храна. Да, това е храна. Някой има ли вода обаче? Аз нямам нищо съм човек, без смисъл е сами просветна, благодаря, че ма хилна. Аз... Не ми трябва... Аз даже не знам къде сте между другото. Ако искаш вода и храна... Ще си обикалям с полицата. Това тука, това освен... Освен да пълни храната, пълни водата на Макс. На Макс. Така че яш. Ооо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  Обикалям тук край бензиностанцията. Чакай сега идваме към теб. Чай вземе колата. Еми, аз между другото взема и друга кола. Аз хора да взема, вземи ти та, аз ще взема другата линейка. Дайте да се заселиме някъде и да започваме да сваляме дърветата едно по едно и да си правим къщи. То така се прави. Сваляш дърво. Линейка. Да, това съм аз, визето е тука, физе.
Доктор! Доктор! Помощ! Брат, това ме хапна. Не, мачкам! Не! Тит, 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 тит. Ми да, какъв е този дизелар с права тръба? Оуш! Къде караш, бе, момко? Чакай! Купе! Леле, леле, леле! Как да скрият чата, бе? Мога да скрият чата. Ми так, колата ти! Нам, аз не съм колата. Аз съм твоята кола. Радъл. Мислих, че това е физиото. Прас! Гориво, между другото. Дайте да емигрираме другаде. В този град няма нищо. Дайте да отидеме да, една там направо продължай физе. Имаш ли гориво? 2%. Добра съм на 10. Катагенс, каква траванка движиш? Как бяха това, бе? Опа, обърках копчето. 1%. Стой. В количка. Имаше някакво свирка да се пуска. С H мога да минавате в third person. Да, знам. Oh, wait for me! Физе! Ще те запалят! Врат! Опитам се... Да... Вашия пациент е гориво, елате бързо! Слизай, слизай! Бързо с моята трабанка! Да, я ще сляза. Брат! Оооо! Нямам място, нямам място, чак, нямам място. Са го взимам. Missing space, бата, как така, бе? Зомбита! Чакай да ги подредиме малко тия неща. Help me! Чуе, аз съм на 30%. О, кантина, туда! И аз съм на 30%. Бате, doom, bitch! Get out my way, bitch! Има туда! А? Искаш ли? Fertilizer, взел ми. О, yes, yes, yes. Отворете шкафчетата. Отворете шкафчетата. Нищо. Тук има шак, дайте. Има, това е флашлайт. Добре, това нали трябва. Бухалка. Още бухалки. Брат, възех. Брат! Вземете го! Вземете го! Paintball gun, бате! Не, фак! Нямам място! Искам да го дропна тоя... МОЕ! Бинокил? Чакай, ето го! Аз нямам бинокили. Бинокили? Само да ви кажа, то е празно. Няма амуниции. Бинокили, бе, бинокили. Дайте да се заселим някъде, защото 17 минути вече нищо не правим. Дайте тука, дайте да сваляме дърветата. Или... Айде. Чакайте. Не мърдай с колата, не мърдай. Как да ги сваляме дърветата? С нож или нещо подобно? Сърце, не знам. Аз ги свалям с... Аз имам брадва. Мисечи. Мисечете. Давайте. Удри! Удри! От другата на пръстена. Това изглежда летардясно, мръз. Седи ме и пръска, бе! Дървото почернява. Това е хубаво. Да, тянката, май. Не, не. Оооо, пада! Тир, малафага! Тимбър, мадафака. Взимайте. Дайте да ги свалиме. Взимай всичкият тимбър. Дай, сваляйте, сваляйте. Сечи, брат. Кръц, кръц. От горско ще доведе, че ми. Аз катаят фамилията. Всеки с който намери, вие с такива стикове за голф. Удри. Праската като луди. Аз мисля обаче, че е хубаво да вземем да си построим някаква къщичка и това да бъде за този епизод, момчета, защото стана много дълъг. Много дълъг. Абсолютно. Е, дълъка, няма какво да кътнем, всичко е голд. Това е голд. Аз тя място за пръчките, май. Аз се напълних. Не, имам. Са, отивате на крафт и там трябва видите какво мода крафнете. Ми късте гащите. Отиваме на крафт. Какво мога крафтнем? За къщата, давате на къщичката и там трябва да видите, имате... Флор, имате... такива профили. Леле... На мен ми липсват обаче материали, така че аз не мога да крафтам нищо, дропвам ви ги. Ами аз имам всичко. Fine floor, triangular, леле. Крафтвайте каквото можете. Мисля, че първо трябва да крафнем ограда.
Не мислите ли, абсолютно, че е ограда? Или врата. Plain smoke, fine plate smoke, fine gate. Аз не към още едно дърво. Така, крафнах порт. Я? Порта! Да я поставя ли? Ние може ли приватизираме тук някоя къщичка? Мисля, че първо ти трябва основа, за да сложиш това. За вратата. Не, не. What? Еми, дай някъде направо, защото... Айде, новия ни дом! Има земетресение, пак и са под вратата. Подкаста. Дай точно дървета, защото то само с едно дърво, нищо няма да направим с две. Ами... Да. Аз всъщност имам материали, какво да правя? Ами направи под. Окей. Под стена, врата ни трябва. Прозорци да не се удушим, ако някой пръдне. Айно, оу, добре, значи отивам да сека дърво. Принципно има и разачки, обаче не сме намерили до сега. Някаква идея как мога да го сложа това нещо? Я, фърли ми го. Окей. Висето как държи стика с двете. Сапфер е, приятел. Уоу. Ето си. Така. Това ли ти е уоу? Ударих дясно копче на голф стика и направо турпорирах дървото. За това нещо ти трябва основа. Турпорирай, мааа. Чакай, ами так направи под. Трябва ни под задължително. Направя под, как беше под, как се... Под? Под е... Фор? Дам. Пайн фор? Пайн фор. Готово направих. Добре, ти го дропна даже, защото нямаш място в момент. Да. Проблема е, че и аз... Вземи пистолета. Взема пистолета? Де пистолета? Тука някъде. Тука. Трябваше да вземе фенерчета. Виждаш ли го? Аз взех фенер. Еми, пусни бе, освети тука малко. Equip in your hands. Equip in your hands, де! Боже мой. Брат, къде да го сложиш този под, да ти, ако знаеш как изглежда това, what the fuck? Missing space, така, значи... Дайте някъде направо, викам. Тука много лошо сме сложили това и нищо не става, и тука ще го шибна. Добре. Ще трябва да го развалиме, така. Ама вратата! Еми там не може, там много криво застава. А не, Саша Салвиджи. Missing wall. What? А, пилър! Трябва да ни пилъри, за да сломе стените! Да, аз тук е челастра едно дърво. Давай! Челастра едно дърво. Дърво. Значи... Аз ще си вдигна... Какво да си вдигна? Кардиото! А, така, едно кардио. Леле, зомби! Мама! А, имам тежка радиация, момчета! Ми така ще еволюира. Човек, какво ще еволюирам, тук има нек... Леле, не мога ям пари, не мога... А, Apple Joe! Collect all the timber. Аз съм болен, имам радиация... Чакай. Мисля, че... Дайте да се съберем, ако искате, за да покажем все пак, мисля, че тука ще бъде нашата къща и да свършим някакви неща зад кадър, според мен, защото 22 минути ние седим... И направихме пода! Искам да омръза аутрото! Не! Лягайте всички! Как да лягаме? Така. Зет. Лягай. А, така. Физе! А, така. Зет. Аха. И хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви хареса. Ако така мога да го хареса, да коментирате и да се абонирате за нашите канали. Линк към канала на Noob Cleaver-а и Физето в описанието. И кажете в коментарите какво искате да видите следващия епизод. И това ще бъде всичко от нас. Чао, бао!